Ко правиш, бе, Гацо? Говоря с Свирка, бац. Здрасти, баце. Здрасти, Бацо. Това какво значи ССК, на те питам? Това е жик-так. Какво значи жик-так? Залъгвай, че ще удариш топката и бреш. И ти гледат надам. Айде, да си одат. И аз съм Гацо Бацов. Нали знаете? Да. Одих малко по световно. Ако искаш да разкажеш за световното, като видим рекламите. Па може да ги не видим, как кажете? Уважаеми зрители, продължаваме нашето специално предаване в понеделник с едни важни неща, които иска да ви каже Гацо Бацов, който освен жик-так може да ви покаже и как тича гущера от Survivor. Видели го някъде одеше по морето? Така. Окей. Не кажа за световно. Така не беше Гацо. На световно. Да, моля да на Survivor. Да, не, ще има ли ядене и пиене? Няма да има ядене и пиене. Не мога да въобще. Така, за световното кажи. Що да по световно? Значи одих по световното и жената отначало ми мрънке нещо. Нещо не искаше да ме пуска, но така се оправяме. Виж, тъщата се оказа по-разбрана. Всичко сваща още от първия удар, бац. Значи див човек и силен ветер нищо не мога да ги запре, бац. Я знаете. Като ветрът. Буря, бац. Абе, да ви кажа са, какво беше това световно? Какво беше? Абе, какво беше път? Това Франкфурт на Майн, това верно на Майна цигазина, бе. Къде е бе това? Моля те сега. Това там не са футболисти, бе. Това са пяници и пустиняци за мен. Я ти казвам. Към мислиш тази работа? Да. Таман пристигам на летището и гледам отбора на то Кот Дивуар. Демек, нали, брек на слоновата кост. Тия църни като темница вътре, баце, къде видя тази слонова кост, не знам. Брек на слоновата кост. И аз знам само червен брег. Да. Там има много приятели. Ти връщал ли си и червен брег, Казанова? Абе, какво стара с Бразилия, а? Ма аз им ги казах на техния отбор. Първо вратаря им ги е слаб и топката им ги е крива. И второ викам, ей, яла тук, бе. Почнете ли играете мъжните и жените? Какво си турил дида на вратата и кака на цендъра? Ми тия Германия къв бълък излезе. Моли за една минута да им ги мулна два гола, ги нагнетат така да ни налунзат два гола. Бе, връщаш отзад си и косиш, докато ти паднат на вратове. Ми тия па французите, то треньори мешаша по цялата глава. Тия па на киби се правят па уния двамата тумбаци. Как беше ония? Тиери, Анри ли? И ония Зинедин Зидан, де той си кюска с глава като овен. Като неко пръчо. Бега ли да се излагаш пред хората, да биеш глави? Завели го гримьорната, му плеси два шамара на саме. Съблекалната, не гримьорната. Се брега. Гримьорната не. Футболистите, Гацо, не се гримират. Верно. Те тренират. Има и такива, къде се гримират. Добре, аз съм виждал. Уния вазелините. Кои вазелини? Кой е този господин Вазелин? Мани, няма да ти приказвам. Да. Та за ония Зинедин Зидан, къде прави тия глупости. Да. Ма ще фана го изтраса един път да му съвейнат крачулета на го. Иначе екстра се изкарах, бац. Ръгнем се от тълпа така. И без пари один по стадионите. И аз съм голем гявол, да ви още от мъничък. Ми къми си девия да работа. Само на финала в Берлин некъв тумбък ме спре на входа. И викам, ей, що немаш билет, трябва да си го отработиш. Мали! Викам, ще ти усна една песница, речал, довиждане, къв нощ брят ни завижда, мерси. Бега от тука! И аз затова съм бил толкова път до Германия да им ги работа. Бега, бъде тия ще им ги работа. Ама реших да съм по-дружелюбен и викам, мръшляк. Ей! Не дея се напиднеш като глис на буца. Пусне ме я гледам матча, отише ти турим стружки у вазелино. Ташима ма споменава цел живот. Оня не мирясва. Даре ми 10 бири, нека флеп стаденици вика, и ти че оложиш да ги продаваш. Викам, ей, що не фанеш да ме поразведеш малко? По левия тротуар не грижи. Не бой се, бе, там нема тротуари. Значи, разплух се така оложата, покръквам виричка, апвам сандвичите и чекам да ми играят, баца. Финал!
Италия и Франция. Вънка нек си вари, аз си гледам, вид съм си добре. Ма така се нагнетох и се напух, така новата са пръсна. Тука почна ми топти. Гледат хората са им ги станали на крака. Сочат към мен, махат и ръкопляскат. Това културна работа, бе. Нема вика. Не е като при нас. Къде още бе, бацо? Ей, ще ти юсна една песница, шаманата прибия. Мали тия как културни ори, аз като се разчувствах така. Като станах и се поклоних 3 пъти. А по едно време, честно ви казвам, по едно време точно зад мен се едно пеле. Не го знае. Викам си, мали гацо, те са тия шанс в живота. Викам, свирнак му, ей, къде виж бе пяйца? Ей, пели, яла бе! Яла, ей! Яла тук и дръти, яла видиш гацо какво прави бе. И като се юрнах, баци, избуших кочината. Значи откинах като кучка от пес, викам. Ти гледа ли по мача, това бе, мача гледа ли го по БНТ? Гледал го мач. Ба ти от БНТ дава миналото световно, бе, какво си гледал? И да ти кажа за Пелеса какво стана. Значи, като се засилих и оснах двама полицая така спо една безица. Сорнах се долу по терената, си ожулих тука гъзарите всичките и като фанах топката, разминах двама по левото крилце, като я ударих един боц. Виждал ли си падаш лист от 80 метра, баца? Отиде чак от другата врата. Значи забих им ги точно под гредата. Удари ги, значи като цивка-умивка. Честно да кажа. Като цивка-умивка ги оснах, а вратаря им въобще не мигна. Гледа като прицицал. Викам, какво гледаш като бебе лампа, бе? Значи отнесох ги, баце, като кьора в Делфин Шамандура. Ма за да не съм капода, като минах покрай масичката, си взех купата. И взех, па що, аз съм си заслужил тази куп. Що, какво е па това световно? 32 отбора тичат като шашеви по цел ден, бе. Цял месец тичат като шашеви, накрая Гацо Бацов им ги взема купата. Яла я видиш, бац. И сега съм я турил тук опликче, културна работа. Те дава купата. Това тая е по-малка. Тя е малка, виж, че прилича малко на сладолет. Те това съм аз, виж как се реча. Дръж я. И гледай да не опушиш жабрибия. Какво се ослушаш като прасе гайбочат на ламарина? По-леко това да не е виола. Какво си го фанал като... Подарявам ти да я пазиш, че ще прибия. Тая купа я бех дал на моите дечица да си играят. Ще имам 2 близненца, бац. О, жената са близни по-миналата година. Едното на 1 година, другото на 2. Удали година. Значи аз още на световното си викам. Аба, що се мотам тука като глуа кучки и зелен кукуруз? И аз се явим на трансферния пазар. Баце Гочо ще ме спонсорира. Баце Гочи. Гледай сега какво става, баце, гледай. Като некой гейздър съм. А сега, кажи са, баце, thank you. Thank you. Те така. Са видели, баце? Видех. Некой Господ ги е целунал по челото, а мен по 2 крака. Ей, така е. Ако некой клуб смета, че моя ми не смогне на яден ги пие, не да изпрати оферта. Те това.